485 са заразените с коронавирус у нас, а жертвите станаха 14. Правителството гласува и актуализацията на бюджета. Така започваме на 3 април. Аз съм Йоана Ангелова. 4 жертви на коронавируса у нас. Те са трима мъже на 58, 81 и 85 години, както и една жена на 83. Починалите са имали придружаващи заболявания. Броят на потвърдените случаи на COVID-19 у нас достигна 485. 194 от тях са приети в болниците в страната. Средната възраст на лицата, при които е доказана инфекцията, е 47 години, а на починалите от нея 63. Броят на заразените медицински лица в страната е 21. Излекувани са 30. Нови 5. Трима във ВМА. Един от Пещера, един от Пловдив, общо 20 мъже и 10 жени. Най-младия излекуван е 27 годишен мъж, най-възрастният 80 годишен мъж. Средната възраст на излекуваните е 47 години. С нощи в Пирогов е прият един мъж арестант, на който са взети проби с признаци на коронавирус инфекция и дете на 4 години, преведено от Великотърновската болница с двустранна бронхопневмония, с съмнителни изливи в белите дробове. Все още не е интубирано. Депутатите приеха актуализацията на бюджета за извънредното положение на първо четене. Това стана с 13 гласа за, 6 против и 1 въздържал се. Промените предвиждат да се увеличи държавният дълг от 2,2 на 10 милиарда лева. За да се финансира дефицитът и за да се увеличи капитала на Банката за развитие, ще са необходими 4,2 милиарда лева, а останалата сума ще бъде буфер. Това заяви министърът на финансите Владислав Горанов. Чуйте. Нека да не яхваме тази популистка теза, която всъщност и мен, и моето семейство ни вълнува, кой ден ще излезем от кризата. Няма да излезем с отмяна на извънредното положение, колеги. То е правна рамка как държавата да функционира и не бива да разколебаваме всички тези добросъвестни български граждани, най-вече в столичния град, които спазват мерките. Всяко поставяне под съмнение на единствените възможни мерки, свързани с ограничаване на социалната изолация, би трябвало да се разглежда като предпоставка за социална изолация, но по силата на друго законодателство. Няма да подкрепим предложението за увеличаване с един месец и предлагаме да коригираме предложеното от вас решение с удължаване на срока до края на месец април, т.е. редакционно предложение до 30 април. Тоест, вие подкрепяте това, което току-що направи господин Сиди? Не, не подкрепяме, предлагаме свое решение. И то е също до 30 април? Внасям го като предложение от името на парламентарната група на БСП за България. Парламентарната група на ГЕРБ предложиха депутатските заплати да бъдат замразени, докато трае извънредното положение. Двама загинаха, а шестима са ранени при тежка верижна катастрофа край Харманли. 22 тежкотоварни камиона са се ударили. Инцидентът стана тази сутрин на магистрала Марица. Пострадалите са настанени в Хасковската болница без опасност за живота. Тировете са се движили в колона и са пътували от Турция за Западна Европа. В района на Харманли е имало гъста мъгла. По първоначална информация, някой от шофьорите в първите камиони в колоната е натиснал рязко спирачката. През по-голямата част от деня движението в района беше ограничено. Окръжна прокуратура в Хасково е завела досъдебно производство. Днес превеждат допълнителните възнаграждения на хората от първа линия за борба с коронавируса. Това съобщи здравният министър Кирил Ананиев. Чистата надбавка е 1000 лева, като с данъка и осигурителните вноски тя става малко над 1500. Такова допълнително възнаграждение ще получат 1700 души в 34 лечебни заведения, което представлява 2 милиона и 600 хиляди лева. Още 3,4 милиона лева ще получат работещите в РЗИ, спешните центрове и Националния център по заразни болести.
Критерия, по който е определен разпределението на тази сума е, когато в една болница има до 5 случая заразени от коронавирус, тогава допълнително възнаграждение получават 40 души. Когато са от 5 до 10, получават 70 души и когато са над 10 заболелите, получават допълнително възнаграждение 100 души. Това е взето от най-добрите практики като съотношение. Разбира се, този ресурс в рамките на 6 милиона лева по всяка вероятност през април месец ще нарасне, тъй като видяхте, че още от самото начало на април се появиха и нови области, в които има заразени от коронавирус. Българската народна банка даде на търговските банки срок от 5 дни да предложат единен проект за мораториум върху кредитите. Целта е да се облекчат плащанията по кредити по време на кризата, предизвикана от коронавируса. Според Европейския банков орган, мораториумите са ефективен инструмент при краткосрочни ликвидни затруднения на клиенти, които идват вследствие на загубата на работа. Те могат да се отразят зле и на кредитните институции, тъй като при сегашната рамка отложените или прекратени плащания водят до допълнителни разходи. Междувременно, търговските банки вече дадоха сигнал, че са готови да помогнат на клиентите си, но ако те са с безупречно кредитно досие. 68 средни и големи предприятия с над 38 000 служители са засегнати към момента от започналата криза заради пандемията с COVID и въведеното извънредно положение. Това сочат данните на проучване на КНСБ към 2 април, направено през регионалните структури на Конфедерацията. Заради извънредното положение, до края на годината се очаква безработицата в страната да достигне 10%. Въпреки тежкото положение, към момента се говори единствено за удължаване на мерките, а не обратното. Предложихме по-дълъг срок. Обяснявам. Дай Боже, и ето пред вас казвам, 3 дена да имаме подред мутавчински да казва, че намаляват, сиреч платото е минало и намалява болните, рязко ще издърпаме мерките назад, за да минаме към план Б, С и т.н. Единственото доказано и това, което и съвета, безспорно, подкрепено от всички, световната практика е, че изолацията трябва да продължи. Към момента над 70% от засегнатите фирми пускат работниците в платен отпуск, а близо 20% прибягват към неплатен. Съкращенията вече са факт, а хиляди хора се регистрират ежедневно бюрата по труда в цялата страна. Днес 27-годишната Венера също чакаше на дългата опашка пред бюрото по труда в Русе. Работех като готвач в една пицария тук в града и просто станахме без работа. Не че нашите шефове просто не са в състояние да работим. Както виждате, всички стоят без работа, вкъщи, без пари и сме принудени просто да сме на борсата. Младото момиче се надява кризата да отмине бързо. До тогава се нуждае от резервен план, за да оцелее. Но за сега положението е такова, че дори тези минимални пари, които ще ни дават от борсата, ще са ни полезни, защото сме си вкъщи. Очаква се броят на хората, регистрирани на борсата на труда, да е между 120 и 140 хиляди. Предстои да се регистрира и нарастващ брой безработни с право на обезщетение, които в края на годината могат да се увеличат повече от 3 пъти. Сблъсък между президента Радев и премиера Борисов заради удължаването на извънредното положение. Президентът направи обръщение към нацията и остро критикува действията на правителството. Радев призова за по-гъвкава политика на Здравното министерство и заяви, че трябва да се разшири обхвата на тестване на населението за коронавирус. Хората в нужда очакват помощ, а не оферта за заем. Икономическите мерки не достигат до най-важния бизнес – малкия и средния. А формулата 60 на 40 е на практика трудно приложима. Когато държавата налага ограничения, тя трябва да предложи и адекватна компенсация и за работниците, и за бизнеса. В условията на криза реалната помощ е безвъзмездната. Необходимо е в спешен порядък да се преразгледат и някои разпоредби на приятия в бързина и хаос закон, които блокират икономическия живот.
Правителството прибягва до нов заем в размер на до 10 милиарда лева, преди да използва резервите в бюджета, като преосмисли своите приоритети. Това е тежко решение, което ще плащаме с години. Болшинството българи демонстрираха своята съзнателност и спазват социална дистанция. Затова и управляващите трябва да преосмислят социалната изолация в разумен срок. В дългосрочен план трябва да заложим на съзнанието и чувството за отговорност. Не на репресиите и цензурата, която притиска гражданите дори в социалните мрежи. Рекордните 2,7 трилиона евро мобилизираха европейските институции и страните членки за пандемията от коронавирус. 430 милиарда евро са резултат от мерките, които отделните правителства предприеха, а 100 милиарда идват от обявената вчера схема ШУР за краткосрочна заетост. Националните мерки за ликвидност наброяват цели 2,24 трилиона евро, одобрени по новите правила на Европейския съюз за държавна помощ. А междувременно Световната банка заяви, че има готовност да отпусне до 160 милиарда долара в следващите 15 месеца. Със средствата тя цели да помогне на страните за здравеопазване и икономическо развитие. А Великобритания обяви, че ще тества 100 000 души на ден за коронавирус. Това си постави като задача правителството. До сега ежедневно са се правили едва 12 000 теста и следователно критиките са огромни. 73 души от персонала на болница в страната са диагностицирани с коронавирус. Заради това британският премиер Борис Джонсън призна, че се е провалил в политиката си за тестване. Изследвани са едва по-малко от 0,5% от здравните работници, а регистрираните смъртни случаи сред тях вече са 5. Още от света. Германия ще приема сезонни работници от Източна Европа, които да помагат в събирането на реколтата във фермите, обяви правителството. По-рано страната наложи граничен контрол, за да спре разпространението на вируса, но един от страничните ефекти бе, че трансграничните работници също не могат да пътуват. Министерството на земеделието и Вътрешното министерство на Германия са постигнали споразумение, според което ще бъдат допуснати 40 000 сезонни земеделски работници в страната през април и още 40 000 през май. Те трябва да пътуват с самолет вместо с автобус, заяви Министерството на земеделието. Те още трябва да преминат през медицински преглед и да спазват дистанция помежду си докато работят, а по местата за настаняване хората трябва да са наполовина, отколкото в нормални обстоятелства. Освен това, Германия ще се опита да привлече още 10 000 души в страната за да работят във фермите, включително безработни, студенти, търсещи убежище и временно съкратени от предишните си работни места. Европейската комисия в понеделник призова страните от Европейския съюз да разрешат на стотиците хиляди сезонни работници да преминат през границите, въпреки националните мерки за спиране на коронавируса. Повечето земеделски работници идват от източните държави членки, включително Полша, Румъния и България. Отново у нас. Предпазни маски за медиците на първа линия подарява група ентусиасти от цялата страна. Хора и фирми, които разполагат с 3D принтери, са обединени в онлайн платформа и произвеждат предпазните материали благотворително. Към момента около 100 са местата, откъдето идват шлемовете, а произведените вече бройки са близо 3000. Последната партида бе дарена на Шуменска болница. Сред ентусиастите има и шуменска фирма, която разполага с 2 принтера. Тези принтери сега, когато не ги използваме на пълния капацитет, могат да бъдат нещо полезно за хората и най-вече са тези, които са не спасяват здравето всеки ден. Около 4 часа, 4 часа е половина за един брой. Ние ги пускаме направо по 2 и отива към 9-10 часа. 9 часа е половина. Това е, нали, според капацитета на нашите принтери. А в Бургас интересна инициатива цели да остави траен отпечатък за това как жителите на морския град са видели кризата около COVID-19. От общината се обръщат с призив към бургазлии заедно да създадат фотоархив. Всеки може да изпрати снимка, която отразява живота им по време на пандемията или са попаднали на нещо интересно. Най-красивите и вдъхновяващи фотоси ще бъдат запазени в Държавния архив.
Всички, които по някакъв начин са на първа, втора, на трета линия в преодоляването на последиците от кризата, ако имат възможност да снимат, ако правят някакви снимки, дори и без ние да сме ги провокирали за това, нека да ни ги изпращат. Идеята ни е да направим заедно един архив на този безпрецедентен период, но да покажем и позитивното в него, да покажем съпричастността, да покажем смелостта. Русенската стилистка Диана Петкова пожа на световен успех. Тя успя да влезе в престижната тройка на световните награди за фризьорство. Впечатляващата си визия, която създава, Диана печели стилмастър на България. Така се класира за надпреварата в Севиля. Заради коронавируса обаче конкурсът се отлага и гласуването се провежда онлайн. 24-членото жури е очаровано от визията на модела ти Петя Георгиева. Дело на стилистката е дизайнът на толета и грима на Петя, които са авторски. Да си призная честно, тази награда дойде в такова време, в което не мога еднозначно да кажа каква ми беше първата реакция. Естествено и нормално е човек да се зарадва, защото има огромен труд за всичко това, което се е случило. Но за мен по-силната емоция беше, когато заваляха поздравления и благопожелания на мои приятели във Фейсбук. Още информация сега от Криси Борисова и Уебзона. Здравейте, в последния работен ден от седмицата. Предлагам ви да я завършим с доза позитивизъм, защото всички ние се нуждаем от глътка свеж въздух в настъпилите извънредни времена на живот. А и нали Уебзона е тук именно заради това. И какъв по-добър повод от това да започнем с новината за добрите дела по света. Звездата от Имало едно време в Холивуд, Леонардо Ди Каприо, обедини усилия с изпълнителния директор на Apple, Тим Кук и Уорън Паул Джобс, вдовицата на Стив Джобс, и дариха 12 милиона долара, за да помогнат за доставката на храна на тези, които най-много се нуждаят от нея в този момент. Ди Каприо каза: на фона на тази криза организации като World Central Kitchen и Feeding America вдъхновиха всички нас със своя непоколебим ангажимент да хранят най-уязвимите хора в нужда. Благодаря им за тяхната неуморна работа по първа линия. Те заслужават цялата ни подкрепа. Преди пандемията COVID-19 37 милиона души в тази страна не са имали постоянен достъп до питателна храна, включително 11 милиона деца и 5,5 милиона възрастни хора. Тези цифри бързо нарастват и е изключително важно да се обединим като нация, за да подкрепим съседите си през това време на голяма нужда. От примера на Ди Каприо се запали и Опра Уинфри, която обеща да дари още 10 милиона долара за подкрепа на фонда. Продължавам с любопитната информация покрай COVID-19 и това, че изолацията заради коронавируса променя физическото движение на Земята. Учени от Кралската обсерватория в Белгия установиха намаляване на сеизмичния шум, обучението от вибрации в земната кора. Това може да е резултат от ограниченото движение в големите градове, където транспортът е силно разреден, а хората почти не излизат от домовете си, твърдят специалистите. Учените са анализирали земното движение с сеизмометър. Анализът им показва, че сеизмичният шум в Брюксел е намалял с около една трета, откакто са въведени ограниченията заради коронавируса. Подобни резултати имат и изследователи от Калифорнийския технологичен институт за Лос-Анджелес. Специалистите се надяват, че това затишие ще засили чувствителността на оборудването им към естествените вълни и те ще успеят да направят по-добри измервания. А сега ще ви покажа едно място, до което опасният коронавирус не успя да стигне. Това е Тихоокеанската островна държава Палу. Нейното население е от 18 000 души и е една от малкото останали на Земята територии, незасегнати от заразата, заедно с Самоа, Туркменистан, Северна Корея и базите на Антарктида. Най-близките съседи на Палу са на стотици километри, а Тихият океан, заобикалящ от всички страни островната група, изпълнява ролята на щит срещу вируса. Ако COVID-19 пристигне на острова, удар ще понесат едновременно здравеопазването и икономиката. Малката държава разчита основно и почти единствено на туризма.
Тази новина ми напомня, че глобалната пандемия се отразява и на най-отдалечените части на света. Явно никой не е застрахован срещу вируса, но не бива да забравяме и за децата, които стават неволни свидетели на всичко това, което се случва по света. Те може и да не разбират напълно ситуацията, но виждат притеснените си родители, виждат хора с маски навън или по телевизията. И точно поради тази причина от най-известния детски канал пуснаха видео, посветено на борбата с COVID-19. Всички анимационни герои от детския канал обединяват сили и показват на децата как всекидневно да защитават себе си и околните от вирусите и микробите с песента «Мийте си ръцете и се пазете». Ръцете ми преди да хапнеш ти и брой до 20, щом сапона държиш. И за туалетната също важи. Ръцете ти изми и после изсуши. Всички важни съвети са включени в детската песен и така най-малките също получават информация, но по един достъпен начин. Адмирации за идеята и инициативата. По този начин приключва WebZone днес. Не тъжете, петък е и въпреки, че не можем да излезем навън, можем да бъдем заедно. Онлайн, винаги и навсякъде. Просто кликвате в сайта на tvn.bg и после бързо проверявате и Facebook страничката ни TVN България. Не губете оптимизма си и го съхранете през почивните дни. От мен приятна вечер и до скоро! Така се разделяме. След новините останете с прогнозата за времето и Вера Балабанова. И спазвайте мерките на Здравното министерство, уважаеми зрители. Лека вечер от мен!